Българска академия на науките представя своя ученически институт. За нас от изключително значение работата на ученически институт по съвсем естествена причина. Първата е, че една от нашите роли като учени е да предаваме знанията, които имаме на по-младите. А от друга страна, за да има Българска академия на науките с нейните институти, трябва да има нови хора, които да идват и да стават наши колеги. Поздравявам ви всички, които сте тук, защото дори само факта, че сте направили разработки, които са приети за представяне тук, вече е един много голям успех. Надявам се, че това ще да запали и за бъдеще да продължите да се занимавате с подобен тип дейност и дай Боже скоро, като минат някоя друга година, да ви приветстваме с добре дошли и като наши колеги в Българска академия на науките. Отново поздравления и успех на всички вас! Ученическите институти се превръщат в едно място, където хората, които имат нагласа за изследователска дейност или заложеност, дарба за такава дейност, да могат да покажат какво правят. И в известен смисъл се явяваме форум, чрез който тези деца могат да покажат какво са направили, да видят другите какво са направили, да се получат от другите, да споделят с тях идеите си и в край на краища да способстват за развитието на тези способности, защото те са важни. Разбира се, че стои въпроса, след като толкова много състезания имаме, олимпиади, физика по математика, по астрономия, защо е необходимо да се откриват и други възможности? Ами защото съдовата група е различна. За да бъде човек успешен в състезанията, той трябва да притежава способността да отговаря на въпроси, поставени от други хора. Ученическият институт дава възможност да култивираме способност сам да си поставят въпроси и то въпроси, на които може да намериш отговор с помощта на разполагаемата в момента технология и знания. Това са две различни неща. Второто е по-близо до науката. То е по-близо и до основния проблем на днешното образование. Не винаги се разбира, че целта на днешното образование не е толкова да даде факти и известни неща, колкото да научи хората да се учат сами. А какво значи да се учиш сам? Да се учиш сам означава да търсиш информация, да питаш, да разпитваш, да консултираш интернет, да ходиш в библиотека, вечер пред телевизора или в стаята човек продължава да мисли и да носиш задачата със себе си през цялото време. Всички тия дейности, които изброих, те са всъщност елементи на изследователска дейност. Затова можем да смятаме, че ученически институт прокарва идеята за изследователския подход в образованието, която парадигма всъщност пъти, по който ще тръгне образованието и даже вече е тръгнал рано или късно. Инициативата Ученически институт на Българската академия на науките съществува вече 10-та година. Аз имам честта и удоволствието от самото начало да работя заедно с академик Кендеров за нейното реализиране. През конкурсните сесии на Ученически институт на БАН преминаха стотици деца от цялата страна. И съм удовлетворена, че наистина виждаме голямо израстване от година на година. Децата, които участват при нас, събират много опит и успяват да израснат, да надградят това, което знаят и умеят и да го представят много успешно на всяка следваща поредна ученическа сесия. Имаме дори деца, които от 5-ти клас започват да участват в ученическата научна сесия и продължават до 12-ти клас. Тази година имаме деца, които участват за 6-та поредна година, което намирам, че е изключително добра атестация за успеха, който те успяват по някакъв начин да реализират, защото факта, че повтарят участието си, означава, че ние сме им полезни. И това наистина е така, защото във всички науки Българска академия на науките може да окаже научна помощ, консултация
да демонстрира най-нова апаратура в много области и да подпомогне ученици, които имат интерес към научна приложна дейност, да експериментират в тези лаборатории с необходимия експертен персонал, който да ги напътства. Има много интересни проекти и наистина си заслужава всяко дете да дойде, да види и да прецени дали науката е неговото нещо, което го вълнува и го интересува и дали един ден не би искал да стане учен изследовател. Здравейте, казвам се Никола Станов, 12 клас, първа езикова гимназия в град Варна. Аз съм Лели Димова, учител по история и цивилизация в първа езикова гимназия, град Варна, научен ръководител на Никола Станов. Нашата разработка беше много комплексна и беше посветена на една много сериозна тема, именно паметта за Холокоста днес и историческият подвиг на българският народ в това да заяви ясно своята позиция за спасяването на българските евреи. Работата ни се изразяваше в проучването на много документи от Държавния архив във Варна, както и от личните архиви на евреи съвременници на тези събития. И смятам, че в нашия доклад, в нашата разработка, ние съумяхме да представим най-интересното, най-любопитното, а и най-запомнящото се за тези събития, защото именно това е ключът към светлото ни бъдеще, а и живота ни в настоящето, защото този поглед към миналото и това предаване на историческата памет би ни донесло само единствено позитиви за напред. Здравейте, аз съм Екатерина Хълева. Аз съм Калина Хълева. И сме бързачки подзърчат на природно-математическа гимназия. Нашият проект беше на тема ензимно проклоняване или защо плодовете и зеленчуците влошават тяхното качество при нарушаване на тяхната цялост. Че Бани ни помогна с това да разберем всъщност повече за научната среда, как се случва всъщност да реализираме нашия проект. Също така в Учибан всъщност се срещнахме с много хора, които са добри в тези области и всъщност чрез тях ние може да продължим да реализираме нашите проекти, да научаваме все повече неща, те ни мотивират. Хората са изключително мили и това е нещо страхотно. И също така те дават освен на нас възможност, така и на другите хора всъщност да научат все повече неща и те да се поинтересуват малко и да се замислят всъщност колко важни са такива проекти и това е нещо наистина много хубаво. Много ценно е, че деца на нашата възраст могат да работят. Имат тази възможност за професионалисти и това е една от най-ценните неща. И сме много благодарни за възможността. Здравейте, аз съм Никола Великов, това е Мирослав Тимов. Ние сме ученици от Мегбала Толка, град Русе. И нашият проект е правна клика на Технологически факултет на Русенски университет Ангел Кънчев. Това ни е втора година в тази конференция на Бани и много ми харесва. Целта на нашия проект е лесно, атрактивно и достъпно да запознаем и въведем желаящите с възможностите на програмирането на работа за селник. С нашия проект правим възможно подрастващи ученици да развият нови интереси чрез работата с робота Space Settler. Става възможна работата в екип от ученици с общи интереси и ценности и по-конкретно физика, астрономия, информатика и роботика. Развитие на иновациите, креативността в науката, технологията, инженерството и математиката. Science, Technology, Engineering and Mathematics. STEM. А сега какво предстои? Поставили сме си цел да снимаме самообучителни видеа с нашия веб-робот Space Settler на определен набор изследователски задачи. С програмата Visual C# ще оформим самообучител с набор от експериментални задачи, които изпълняват от нашия робот. В бъдеще ще продължим работата по проекта, за да направим практическо приложение, подобно за учениците модел.
съм на 6 години. Аз съм тук с мама, защото преподавам на ученици. Много ми харесва ученическия институт. Аз ще участвам следващата година.